Научните срещи от третата международна конференция по сънна апнея стартираха в курортен комплекс Свети Константин и Елена във Варна. Интердисциплинарният подход при диагностиката и лечението на сънна апнея и болестите, свързани с нарушения на съня, е в фокуса на форума и тази година. Тази година отново имаме голям интерес от международната лекарска общност, от всички дисциплини. Имаме гости пулмолози, невролози, оториноларинголози, лицево-челюстни хирурзи, стомолози, стоматолози, здравни менеджери и, разбира се, наши колеги, които се занимават профилирано в чужбина с медицина на съня. За първи път участие във форума вземат специалисти от Киргизстан. Мы сегодня участвуем на конгрессе международном. Это очень актуальный въпрос. Като говорим за болести и нарушения на съня, трябва да имаме предвид, че става дума за над 80 заболявания, групирани в 3 основни групи – инсомнии, парасомнии и хиперсомнии. Специалността е възникнала в Щатите преди повече от 30 години. Там е легитимна специалност, медицина на съня. В Европа е утвърдена в някои европейски държави, в другите първа предстои. Ние съответно не можем да бягаме от реалността и при нас нещата ще станат, но просто става много бавно. Конференцията е резултат на споделените усилия между Националното дружество по обструктивна сънна апнея и Медицински университет Варна. Заслугата за създаването на това дружество по обструктивна, национално дружество по обструктивна сънна апнея и хъркане изцяло на нашия университет, защото ние подадахме идеята, подкрепиха я колеги от цялата страна. Същото нещо се отнася и за скрининга при определени професионални групи, както и в ранна детска възраст. Тези професионални групи, знаете, че в медико-денталния център ние не правим кампанийно, а целогодишно такива прегледи. Разбира се, хората все повече и повече говорят за това заболяване и разбират интердисциплинарния му характер. Положителното на нашия екип е, че участват специалисти от много видове специалности. Искам да поздравя организационния комитет и не на последно място моят добър колега и приятел, доцент Милков, защото аз смятам, че той е и душата, и сърцето, и мотора на това събитие. В програмата на конференцията са предвидени и сесии на тема невробиология, физиология, хронобиология, индуцирана сънна ендоскопия, радиофреквентна хирургия, септопластика, роботизирана хирургия, невростимулация. Доцент Райнов, какви са очакванията ви от този форум? Моите очаквания са да има повече представители от различни медицински специалности, защото проблема, с който се занимава Дружеството по медицина на съня и ние като уши, нос, гърло обхваща различни специалности. Много често пациентите остават недиагностицирани, защото не се мисли въобще за заболяванията, свързани с дишането по време на сън. Много често такива пациенти имат трудно овладяеми стойности на кръвното и дълго време кардиолозите се занимават с тях. Много често следствие на метаболитния синдром Хикс, който се развива, попадат при ендокринолозите, които неуспешно лекуват отклоненията в обмяната на глюкозата. Кожните специалисти се занимават с псевдопсориазисни лезии, които се появяват по различни части на тялото при тези пациенти, докато в крайна сметка някой се сети, че уши, нос, гърло специалистите са пряко свързани с проблемите, свързани с повишеното съпротивление в горни дихателни пътища и от тук с проблемите на обструктивната сънна апнея. На мен всичко тук ще ми бъде интересно и по-скоро ще потърся връзката между здравните грижи и съня. Това е нещо, което не е козметичен дефект, а има много сериозни последствия и да направим така студентите, сестрите, акушерките чувствителни към проблема. Този въпрос сериозно се разработва от Медицинския университет Варна и тази програма се води основно от доцент Марио Милков, тъй като много хора говорят по този въпрос, но частично от тук от там форуми така целенасочени са на едно място, провеждащи се с една много актуална тематика. Мисля, че няма друга такава поредица от форуми по този голям проблем в нас.